Книга на пророк Малахия, глава първа Пророческо слово от Господа към Израиля чрез Малахия Възлюбих ви, казва Господ, а вие казвате, в какво ти си проявил любов към нас? Исав не е ли брат на Якова, казва Господ, и все пак аз възлюбих Якова, а Исава намразих и предадох планините му на опустошение и владенията му на чакалите пустинни, ако е дом каже, ние сме разорени, но ще възстановим разрушеното, то Господ съветът отказва. Те ще построят, пък аз ще разруша, и ще ги нарекат. Нечестива област, народ на който Господ се разгневи за винаги. И ще виде тогава очите ви, и вие ще кажете, Възвеличи се Господ над пределите Израилеви, сим почита баща и роб господара си. Ако аз съм баща, то да е почита към мене, и ако аз съм Господ, то да е благоволението пред мене, казва Господ Савод. Вам, свещеници, които безславите името ми, вие казвате, с какво безславим Твоето име? Вие донасяте на жертвник чист хляб, а казвате с какво те безславим? С това, че казвате, трапезата Господня не заслужава уважение. И когато пренасяте в жертва сляпо, не ли това лошо, или когато пренасете хромо и болно, не ли това лошо? Поднеси това на твоя княз, ще бъде ли Той доворен от тебе и ще те приеме ли благосклонно, казва Господ Савод? И тъй, молете се Богу, да ни помилува. А когато такова нещо излиза от ръцете ви, то може ли Той милостиво да ви приеме, казва Господ Савод? По-добре е някой от вас да затвори вратата да не държат на празно огън на жертвеника ми. Не е благоволението ми към вас, казва Господ Савоот, и приносът от ръцете ви не ми е благоугоден, защото от Слънчев изток до запад ще стане велико името ми между народите и на всяко място ще принасят тамян на името ми и чиста жертва. Велико ще стане името ми между народите, казва Господ Савоот, а вие го хулите с това, дето казвате, Трапезата Господня не заслужава уважение и доходът от нея е нищожна храна. При това казвате, ето колко труд, и я пренебрегвате, казва Господ Савот, и принасяте крадено, хромо и болно, и от такова пак свойство принасяте хлебен дар. Мога ли с благоволение да приема това от ръцете ви, казва Господ? Проклет лъжливият, който има в стадото без повреда мъжко, и той е дал обещание, а при нас е в жертва Господу, повредено, защото аз съм Цар Велик и името ми е страшно у народите. Глава 2. И тъй за вас, свещеници, е тая заповед. Ако не послушате и ако не вземете при сърце, та да, да въздавате слава на името ми, казва Господ Савод, то аз ще пратя върху вас проклятие и ще прокълна вашите благословии. И вече проклевам, защото. Вие не искате да вземете това при сърце. Ето, аз ще ви отнема рамото и нечистоти ще разхвърлям по лицата ви. Нечистоти от празничните ви жертви ще ви изхвърлям заедно с тях. И вие ще познаете, че аз дадох тая заповед за спазване. Завете ми с левия, казва Господ Савод. Заветът ви с него беше завет на живот и мир. И аз му го дадох за страх. Той се боеше от мен и благоговееше пред името ми. Законът на истината беше на устата му и неправда не се намираше на езика му. В мир и правда той ходеше с мене и мнозина отклони от грях, защото устата на свещеника трябва да пазят знание и закона търсят от устата му, защото той е вестител на Господа Савота. Но вие се отклонихте от този път. На мнозина послужите за съблазън закона. Разрушихте завета на Левия, казва Господ Савод. Затова и аз ще ви направя презрени и унизени пред целия народ, понеже не спазвате пътищата ми, гледате на лице в делата на закона. Нали всички имаме един и същ отец? Нали един Бог ни сътвори? Защо тогава постъпваме вероломно, един спрямо други го, като нарушаваме чрез това завета на нашите отци? Вероломно постъпва Юда, и мръсотия се върши в Израил и в Ярусалим, защото Юда унизи светинята Господня, която обичах, и се ожени за дъщерята на чужди Бог. Господ ще изтреби и си Якововите шатри оногова, който върши това, който бди на стража, който отговаря и принася е жертва Господу Саваото. И ето какво ще вършите. Вие карате да обливат със сълзи жертвеника на Господа, сридания и вопли, тъй, че той вече не поглежда на приноса и не приема умилостивна жертва от ръцете ви. Вие ще кажете, за какво? За това, че Господ беше свидетел между тебе и жената на твоите младини, към която ти постъпи вероломно, когато тя е твоя другарка и твоя законна жена. Но не направи ли същото и един друг, в когото пребъдаше превъзходен дух? А какво направи тоя друг, той искаше да получи от Бога потомство. И тъй пазете духа си, и никой да не постъпва вероломно с жената от младините си. Ако от омраза я е напуснеш, казва Господ Бог Изрилев, безчестие ще покрие дрехата ти, казва Господ Савод. Затова върдете духа си, не постъпвайте вероломно. Вие гневите Господа с думите си и казвате, с какво го разгневяваме? С това, че казвате... Всеки, който прави зло, добър е пред очите на Господа и към такива той благоволи или Де е Бог на правосъдието? Глава трета Ето, аз пращам ангела си и той ще приготви пътя пред мене и внезапно ще дойде в храма си Господ, когато вие търсите и ангелът на завета, когато вие желаете. Ето той иде, казва Господ Савод. И кой ще издържи деня на дохождането му? И кой ще устои, кога се той яви? Защото той е като огън, който разтопява, и като луга, която очистя, и ще седне да претопява и чисти сребро, ще очисти синовете на Левия и ще ги претопи като злато и като сребро, за да принасят жертва Господу с правда. Тогава ще бъде благоприятна Господу жертвата на Юда в Ерусалим, както в стародавни дни и както в предишни години. И ще дойде при вас за съд, и ще бъда бърз изобличител на магиосници и прелюбодеи, и на уния, които се кълнат лъжливо и задържат заплатата на наемника, притесняват вдовица и сирачи, и отблъсват при шалец. И от мене се не боят, казва Господ Савод. Защото аз съм Господ, аз се не изменям. Затова вие, синове Яковови, не бидохте унищожени. От дните на бащите си отстъпихте от наредбите ми и не ги спазвате. Обърнете се към мене и аз ще се обърна към вас, казва Господ Савод. Вие ще кажете, как да се обърнем? Може ли човек да убира Бога, а вие ме убивате? Ще кажете, с какво те убиваме? С десятък и приносите? С проклятие сте проклети, защото вие, целият народ, ме убивате. Донесете всички десятъци във влагалището, та да, да има храна в моя дом. И поне в това ме изпитайте, казва Господ Савоот. Няма ли да отворя за вас отворите небесни? И няма ли да излее върху ви благословение до излишък? Зарад вас ще е забранено уния, които поглъщат, да изтребват у вас земните плодове, и лозата на полето у вас няма да се лиши от плодовете си, казва Господ Савоот. И блаженни ще ви наричат всички народи, защото ще бъдете земя желана, казва Господ Савот. Дръзки пред мене са думите ви, казва Господ, ще кажете. Какво говорим против тебе? Казвате, напразно е служенето Богу и каква полза, че пазихме наредбите му и ходихме в печална дреха пред лицето на Господа Савоота. И сега ние читаме надменните щастливи. По-добре се нарежат уния, които вършат беззакония и ако и да изкушават Бога, остават цели. Но уния, които се боят от Бога, казват един други му. Внимава Господ и чува това. И пред лицето му се пише паметна книга за уния, които се боят от Бога и почитат името му. И те ще бъдат мои, казва Господ Савод. Моя собственост в он е ден, който ще приготвя и ще ги милувам, както милува човек сина си, който му служи. И тогава отново ще видите разликата между праведник и нечестивец, между оне, който служи Богу, и оне, който му не служи. Глава четвърта. Защото ето ще дойде ден, пламтящ като пещ. Тогава всички надменни и уния, които постъпват нечестиво, ще бъдат като слама и ще ги изгори. Идещия ден, казва Господ Савоот тъй, че няма да оставя от тях ни корен, ни клони. А за вас, които благоговеете пред името ми, ще изгрее слънцето на правдата и изцеление ще има в лъчите му, и вие ще излезете и ще се разиграете като охранени телци, и ще тъпчете нечистивците, защото те ще бъдат прах под стъпките на нозете ви в оне ден, който аз ще приготвя, казва Господ Савод. Помнете закона на Моисея, моя раб, който аз му заповядах на Хорив за целия Израил, както и правилата и наредбите. Ето, аз ще пратя при вас пророка Илия, преди да настъпи денят Господен, велик и страшен, и той ще обърне сърцата на бащите към децата и сърцата на децата към бащите им, та да след като дойда, да не поразе земята с проклятие.